Определен е като един от футболните суперталанти, но всъщност е много по-различен от стандартната характеристика на млад обещаващ играч. Обича да учи, живее като атлет още от малък и не лети в облаците, въпреки че е само на 18 години и Манчестър Сити го привлича за 100 милиона евро от френския Лил. В този епизод ще ви запознаем с необикновения и всеобхватен талант на Аюб Буади. Здравейте, аз съм Ники, вие гледате канала Board the Game. Ще се радваме, ако в коментарите ни напишете дали Аюб Буади ви хвана окото и ако да, с какво ви впечатли най-много по време на световното първенство, където помним, той дори игра като титуляр с националния екип на Мароко. И смятате ли, че ще се превърне в един от най-добрите полузащитници в бъдеще? Правим уточнението, че официалната стойност на трансфера са чисти 95 милиона евро, а останалите 5, за да стигнем до заветната сума от 100, са условни, под формата на евентуални бонуси. Но все пак си мисля, че смело можем да го наричаме 100 милионен трансфер. Аз обаче не се наемам да използвам вече баналното определение за него, заместника на Родри, наследника на Родри. Защото да не забравяме, гражданите привлякоха също Елиот Андерсън, а е твърде вероятно да вземат и Енцо Фернандес от Челси, така че не само Буади ще трябва да запълва оставената празнина и дупка от носителя на златната топка за 2024 година. За да направим едно плавно встъпление в темата, нека започнем от това, че Буади е роден през 2007 година и още на 3 годишна възраст започва да посещава тренировки по гимнастика. Сега ясно е, не ги посещава сам, семейството му го води на такива и той бързо показва способности в дисциплината, а не след дълго и отлични умения в други спортове, като колоездене, хандбал, тенис, дори бадминтон, вероятно и в други, в които е впечатлявал и е бил много добър, но намерих само тези. Тоест говорим за един всеобхватен талант. На 5 годишна възраст започва да играе в местния футболен клуб ФК Креил от едноименния град с население от 36 000 души, намира се на един час северно от Париж. Там Буади винаги се изявява в по-горна възрастова група и когато е на 10, например, получава капитанската лента в отбора до 12 годишна възраст. Причината изпъква е с нетипична зрялост и интелигентност в действията си на терена, прочит на играта и комуникация и взаимодействие със своите съотборници. Плюс находчиво движение, подавания и лидерско поведение за пример. Посочвано дори от родителите на други деца, които са искали техните винаги да са около Аюб Буади. Дори когато отбор е пътувал на лагер, имало спорове, кои от децата да бъдат в една стая с Аюб. Само 3 години по-късно, от този момент, в който той е капитан на отбора до 12 години, Буади подписва с Лил. Но нека стигнем до този момент постепенно. Освен отличен футболист, оказва се, Аюб Буади е и отличен ученик, дори повече от това. Според материал на колегите от Вестник Екип, в училище Буади е имал средна оценка 18,5 от 20 по всички предмети, което е изключителен резултат във френската образователна система. На 15, обърнете внимание на това, което следва, печели състезание по красноречие за млади френски футболисти. И да, наистина, такава надпревара съществува. Тя се провежда в Елисейския дворец, а речта му е озаглавена "Резултатът по-важен ли е от метода?" и я изнася пред първата дама на Франция Бриджит Макрон. Наистина впечатляващ. Според неговите преподаватели и учители, той е всеотдаен и надарен студент. Или ученик, можем да кажем. Буади получава научна степен с впечатляваща оценка "много добър" и то 1 година предсрочно. А към момента учи математика в университета на Марсилия. По темата той самия казва: "Така разсейвам мозъка си от футбола, за да не се вглъбявам в него и да съм отворен към нещо друго. Избрах ученето, защото това обичам да правя. Но всеки, разбира се, има свой начин, по който иска да се разсейва от футбола." Всичко това прави, докато изпълнява основна роля в състава на Лил, наскоро спечелил си място в Шампионската лига за настоящия сезон. 30 секунди отклонение от темата, за да ви благодарим за страхотната подкрепа към Board the Game, която вече може да реализирате и като ни купите едно кафе, чрез линка, който ще намерите в описанието. Това ще бъде един великолепен жест от ваша страна, който би устойностил нашата работа, в която за всеки материал влагаме време, старание и енергия, за да ви предоставим качествено и смислено съдържание. Не забравяйте също да харесате епизода. Вие сте доказателството за всички останали, че си заслужава да последват Board the Game. В тази част искам да се вслушат повече хората, които са родители и имат деца, независимо от тяхната възраст. Защото успехите в учението на Буади изглежда не са случайни. Защото баща му е банков директор, а майка му менеджер човешки ресурси в аеронавтиката. Тоест говорим за доста успели хора. Семейството е било много взискателно и строго в подхода не само на Буади, но и на трите му сестри към академичните занятия. Трябвало е да подхождат към тях с абсолютна дисциплина, с вярата, че усърдното обучение и работа са водещи за успех в живота.
Така че логично е да вярваме, че Блади има перфектния менталитет и нагласа, когато става дума за футболното му развитие и бъдещите предизвикателства. Бягал е от разсейващите фактори, любими на неговите набори. Разбира се, става дума за социалните мрежи. И, например, създава профила си в Instagram едва през май тази година. Има само 9 публикации, но и 1,8 милиона последователи заради изявите си на Мондиал 2026, разбира се. Още преди да е достигнал тинейджърските си години, мен това ме изуми, признавам си, вероятно е повлиян от семейството си, това си е моя вметка, Блади се е придържал към здравословен хранителен режим и е приоритизирал съня. Дори не си е позволявал да яде бургери и пица, когато това е била наградата на отбора след добро представяне на турнир. Когато съпругата ми го чу, тя реагира, това е малко в повече, сякаш твърде строго, твърде жестока дисциплина за едно малко дете и съм съгласен, но всеки има различен поглед над нещата. Други пък наистина ще похвалят Блади за това, което е правило и с храната. Никога не е имал Nintendo или PlayStation и вместо телефона много от треньорите му казват, че е предпочитал книгите и често са го намирали да чете. И също треньорите му споделят, че се е държал като истински атлет, още от дете. Както на тренировки, така и у дома, работейки индивидуално, за да се развива. От тук вече се придържаме стриктно към футбола. В детските си години, макар Блади да изглежда супер развит за възрастта си, както вече споменахме, скаутинг звената на големите клубове всъщност го пренебрегват. Но това е било по-скоро очаквано, защото в неговата възрастова група е имало много други момчета, които са изпъквали повече от Аюб. Най-вече защото той не е имал афинитет към зрелищните финтове и дрибъла. Играел е опростено и с обикновено око не е било възможно да се забележи талантът му. Това са правили само хората, които истински са разбирали играта и най-вече заради спокойствието му и умението да печели топката и техническата изрядност, той е попадал в тяхното полезрение. С напредване на годините обаче вече започва да се отличава повече и някои от хората, които са го гледали, смеят дори да твърдят, че той е унищожавал в кавички някои от детските отбори, дори на големите клубове. Не само във Франция, но говорим за детските тимове на някои от европейските грандове по многото турнири, които се организират за деца, разбира се. За да опишем най-просто, но може би и най-точно характеристиката му и профила му на полузащитник за хората, които истински обичат футбола, всъщност той много повече като стил наподобява Тиаго Мота, отколкото Неймар. Иначе казано, далеч повече в дефанзивната крайност на играта в халфовата линия. Лил го привлича с отличната си, тогава дори шампионска репутация след титлата през 2021 година, със своята много добра инфраструктура, брилянтна академия и доказаното даване на шанс за младите играчи в първия отбор. Нещо, за което и лично президента на клуба настоява. А и родителите на Блади са спечелени от това, че Лил е само на 90 минути път от родния дом в Крил. А пък сред скаутите на Лил се споделя това мнение. Отдавна не бяхме виждали такъв играч, вероятно от Еден Азар насам. Беше очевидно, че това, което му се случва сега, просто е неизбежно да се случи. А ето и как точно се развива неговото стремглаво израстване. Бързо преминава, разбира се, между отборите до под 17 и под 19 години. Не бива да ни очудва спрямо това, което вече научихме. Подписва първия си договор на 15 годишна възраст, говорим за професионален контракт, през август 2023, когато вече тренира с втория тим, а дори е поканен от Пауло Фонсека да се присъедини към мъжкия състав за определени занимания. Именно португалеца през октомври 2023 е основна причина на едва 16 години и 3 дни Блади да става най-младия играч в историята на европейските клубни турнири, влизайки на смяна срещу Клаксвик в двубой от Лигата на конференциите. Фонсека в последствие казва, на терена той не изглежда като на 16, а като на 20. За мен вече не е млад играч, а просто много добър футболист и от тук насетне ще гледам на него по този начин. В този сезон Блади играе в 18 мача, 5 от които като титуляр в Лигата на конференциите, където Лил отпадна на четвъртфинал. Няколко седмици по-късно от този мач срещу Клаксвик, Блади дебютира в Лига 1 срещу Брест, като най-младия футболист в елита от 1981 година. Впоследствие на връх 17-я си рожден ден на 2 октомври, ако не се лъжа, през октомври 2024 той впечатлява с изявите си при 1-0 на Реал Мадрид в Шампионската лига. Играе само 26 минути, но показва класа и самообладание, спирайки полузащитници като Белингам, Чуамени, Валверде и Камавинга, дори Модрич, неговият идол, когото от захлас обаче дори не забелязва, когато Харватина влиза като смяна в двубоя. Споделял е също, че Иниеста е друг от футболистите, на които опитва да поддържава и които гледа. Вече през миналия сезон 42 мача, чувствително повече, една асистенция, 9 жълти и 2 червени картона за 3153 минути. Най-често Блади играе в двойката вътрешни полузащитници, но демонстрира и гъвкавост, запъвайки позицията на десен защитник при нужда. Както стана дума и по-рано,
Липсва офанзивния му принос, това за момента е някакъв минус. В 96 мача за Лил, нито един гол, 4 асистенции само, докато вече един от бившите му наставници в Лил, Бруно Женезио, казва, че с неговите качества той трябва да вкарва поне 5-6 попадения на сезон. Той е бил харесван и от ветераните в съблекалнята, например като капитана Бенжамен Андре, защото Блади е бил здраво стъпил на земята, не е летял в облаците и е знаел мястото си в съблекалнята. Затова и много бързо е бил осиновен в кавички от опитните футболисти. Сега вече живее в къща, в близост до тренировъчната база, след като допреди това се е помещавал в академията. Взел е шофьорска книжка, разбира се, при първа възможност, още на 17. Договорът му с Лил бе до лятото на 2029 година, подписан едва миналия декември, но всички са били наясно, че надали ще го изпълни. В Лил са приели, че ще трябва да го продадат при правилната цена, знаейки, че и големите клубове ще забележат таланта му и ще реагират много бързо. Надявали са се на около 100 милиона евро, които сега получават, макар и тази сума съм сигурен да е прекалено висока и дори за някой от вас, които ни гледате, когато става дума за 18 годишен футболист. Ман Сити бе много настоятелен в преследването на подписа му, още повече спрямо напускането на Родри, но отново казвам, аз не мисля, че трябва да използваме определението заместника на Родри на 100% и други хора ще трябва да заместят испанеца. Въпреки че Аюб Блади е готов да бъде ключова фигура още сега, в навечерието на 19-ти си рожден ден. Просто може да го прави по своя начин, със своя стил, а не с стила на Родри или да очакваме същите неща на терена, каквито гледахме от испанеца при гражданите. Научихме много за Аюб Блади, визитката му е изрядна, индивидуалността му е впечатляваща, възпитанието и разбирането за света забележителни. Но както отново ще реферирам към съпругата ми, каза, когато й разказах историята му, сякаш всичко е твърде перфектно, сякаш той е твърде идеален. Няма нито една грешка, нито един недостатък. Сякаш това момче е абсолютно безупречно. И ми припомни една мъдрост, че понякога хората, които изглеждат най-перфектни и най-спокойни, всъщност имат най-жестоки демони в главата си. Дано, разбира се, при Блади не е така, но наистина тази история изглежда твърде перфектна, за да няма нито един минус. Сякаш той има всички предпоставки да успее на най-високо равнище. Но ще го направи ли? Ще разбие ли отново на пух и прах всички очаквания, както прави с всичко, с което се захване? За финал обръщаме внимание на един изключително важен избор от Блади, но вярвам, той не е бил единствено негов, а и на семейството му. Франция възлагаше големи надежди на младока. През 2022 бе извикан в националната селекция до 16 години, а между 2024 и 2026 изигра 10 двубоя за младежкия национален тим и то носейки капитанската лента в някой от тях. Неговите родители обаче и двамата са мароканци. И тук отново трябва да се върнем към стратегията на Марокканската федерация, за която говорихме на широко по време на световното първенство, за омайване и поддържане на близки контакти с родителите на млади футболисти, които са с марокански корени, но са родени извън страната, за да бъдат привлечени в националния тим. И така през май в навечерието на Мондиал 2026 Блади избра Мароко пред Франция, имайки възможност да блесне на най-голямата световна сцена. Още сега като титуляр за атласките лъвове, а не те-първа да чака повиквателно от френския тим, със сигурност не и за този Мондиал. Така той се превърна в едва втория 18 годишен играл за Мароко на световно първенство. По ирония на съдбата на четвъртфиналите, помним, бе от губещата страна срещу другата си родина, Франция. Дори някои биха казали, че това е истинската му родина. Той е роден във Франция. Значителна загуба за нашата федерация, казва техническия директор Юбер Фурние, който обаче добави, избора си е негов. Според по-добре запознатите, Блади уж винаги е предпочитал Мароко. Има една снимка с тениската като дете, която си публикува в този скромен профил в Инстаграм. Направил бил избора си от сърце, а не заради световното първенство. Но дали е така наистина или интересът и възможността да набере още популярност преди очаквания голям трансфер не са били водещи? Какъвто и да е отговора, няма как да го знаем към момента, говорим за много любопитна личност и страхотен футболен талант. Това е безусловно и безспорно. Благодарим ви, че бяхте с нас и днес. До нови срещи с Board The Game.